Луксът поема в нова посока. Привлечен от една идея, чието време настъпи. Да създадем неустоимо бъдеще. С нова форма и дизайн. Изпълнено с иновации, променящи начина, по който виждаме света. Ние в BMW вярваме, че най-добрият начин да предскажем бъдещето е да го създадем. Представяме ви новото BMW серия 7. Модерният лукс.